Йоу, какво става, маняци? Слушайте сега много добре. Чуете ли ма? Питах, чуете ли ма? Чуете ма как? Днес ще реагираме тук на един рапър. Яжо Битс. Не бе, не е Битс. Яжо RTS. Какво значи RTS? Той ще ви каже, питайте го, не знам. Песента се казва Живота в днешно време. Песента е от преди 3 месеца, ама пък е с видео. Викам на пича, че да реагирам, да видим за какво става въпрос. Каза, че тази песен му е една от любимите. Вие може да лайкнете този клип, да се абонирате за мен, да напишете коментар на каква песен искате да реагирам. Може да реагираме на ваша песен, може дори да не е песен, може дори да е обикновен клип, влог или каквото и да е. Оставам линк за неговата песен в описанието. Влизате и лайкате. Коментирате и слушате песента. Аз пускам направо да видим за какво стана въпрос, защото тази песен каза момчето, че е много добра. Живота в днешно време, живот ли е това? Живота е до време, живот за свобода. Живеем на ръба, живеем до кога? Живея да успея, живея за свобода. Още от първите секунди, брато, 12 секунди са минали, ма кефи как не си сложил никакви ефекти, в смисъл много чисто. Лицето се вижда, чисти кадри, в смисъл на улицата, обикновени кадри, обаче чисти, това е готино. Живота в днешно време, живот ли е това? Живота е до време, живот за свобода. Живеем на ръба, живеем до кога? Живея да успея, живея за свобода. Едно време, имахме свободно време, изпускахме моменти, но на никой не му дреме. Хора, едно време имахме свободно време. Така беше. Той сега може да имаме свободно време, ама всичко зависи от вас. Топлеме първобитни, много любопитни. Какво ли ще ни чака? Действия оперативни. Копинки тропат, чука по вратата. Мамо, извинявай, съжалявам за делата. Исках да помогна с цена за свободата. Тате, съжалявам, сам избирам си съдбата. Пакета за пациента е на 50%. Акцент е агента, който шмърка в парламента. Мечтаях за онова, от което се нуждаех. Играех и не знаех, че съм гроба си копах. И се стараех провал да не достигна, но докато мигна на кръка ми съм се сгривна. Постигнах само това, което не исках и натисках. Държах ръката пълна и я стисках. Изисках от себе си желание и надпоисках от другите и брата стана връх. Какъв обрат, пълен кръговрат, в който хора с общи цели ще се изядат и ще ме спрат. До тук мисля, че се разказва негова история, не е просто песен. Мисля, че много млади момчета минават от този път, тъй че взимайте си поуки от самата песен, много добра. Когато спра да дишам, ще пиша за нещата, без да се загрижа и ще запиша всеки трак с емоции и сърце, защото бутам за мечтите още от дете. Всяка мечта превърната е в цел, успешен аз да бъда, отговорно съм поел. Боже, колко си ни дал, двойно си ни сел, но вярата остава, молитвата прочел. Живота в днешно време, живот ли е това? Живота е до време, живот за свобода. Живеем на ръба, живеем до кога? Живея да успея, живея за свобода. Живота в днешно време, живот ли е това? Живота е до време, живот за свобода. Живеем на ръба, живеем до кога? Живея да успея, живея за свобода. Бързо свърши песента, 2 минути и 19 секунди. Обаче много е добра, наистина. В смисъл става, особено за тренировки, е много добра. Слава слушалките и газ. Брато, аз ще кажа нещо, прави още такива песни, обаче ще ги прави една идея по-дълги. Ако можеш поне до 3 минути, защото е много добре, обаче е много къс. Сега, да оценим песента. За текста ти давам 8 от 10, само защото е къса песента, иначе много добър текст. Видеото, обикновено видео, хареса ми, че няма много излишни ефекти. 8 от 10. Бита е много добър. 9 от 10. Можеш даже да се разпее още. Да вкараш поне още малко в куплета, който разпяваш. На цялостната песен е 7 от 10. И вярвам, че можеш по-добри песни да направиш. Смисъл, тази не, че не е добра. Тая е добра, обаче с този глас, това, което виждам, че можеш още много. Тъй, че очакваме нещо още по-голямо. Следим тъй. Вие може да отидете да слушате неговата песен, да му ударите едно рамо на момчето, дори може да му напишете един коментар и подкрепете го, защото 100% ще направи още такива добри песни. Това бях аз, Кобрата. Слушахме Яжо RTS, Живота в днешно време. Вот ли е това? Айде!